Хей! Здравейте и поздравления за вероятно най-важният ден в живота ви. Дали има нещо, което преуспелите хора знаят, а посредствените хора и неудачниците не? Защо на едните живота е изпълнен със щастие, богатство, здраве, красота, любов, прекрасни приятелства, а другите тънат в мизерия, в нещастие, в бедност, в болести и изобщо не им върви? Коя е тази тайна, която прави огромната разлика между преуспелите хора и посредствените хора и неудачниците? Всъщност, тайната не е една. Тайните са три и те работят заедно в синхрон. Искате ли и вие да знаете кои са тези три основи? Три тайни, благодарение на които вие може да постигнете всичко, което пожелаете. Може да се превърнете в супер преуспял човек. Много добра идея е да запомните днешната дата. Или, ако сте от тези, които не помнят дати, да си я запишете някъде. Защо? Защото в близко бъдеще вие ще искате да помните този ден. Ще искате да помните датата, на която сте попаднали точно на това видео. Останете с мен до последната секунда. Направете го, защото има супер огромна вероятност това, което научите днес, да е най-ценната информация, най-важното познание. Познанието, благодарение на което вие ще можете да промените живота си в положителна посока до неузнаваемост. И ако в момента шофирате, работите с някаква по-опасна машина или сте на важна бизнес среща, е чудесна идея да си запазите това видео, за да може да го гледате малко по-късно. Тези от вас, които вече ме познават, в момента тръпнат в очакване, за да разберат какво имам да ѝ казвам. За тези, които за първи път ме виждат, моето име е Иво Игнатов. И в днешното видео ще споделя за вас нещо безценно. Ще споделя абсолютно безплатно за определен период от време системата, която изградих. Системата, която се казва трите тайни основи на успех. За да не става прекалено дълго това видео, в него ще споделя само една малка част от информацията. За да намерите пълната информация, просто направете следното търсене в търсачката. Напишете в търсачката ivoignatov.com трите тайни основи на успех. Много бих искал да имах това познание, някой да ме беше научил на тази информация, да беше ми я дал още когато бях на 6-7-8 годинки, още когато бях малко момче. Защото тази информация е уникална. На мен ми отне много време, от 2008 година до момента, в който записвам това видео, да открия, да сглобя тази формула на успех. И в интерес на истината, аз постигнах моя успех с около 50% от познанията, от това, което ще споделя с вас днес. Аз знаех само за първата основа и знаех горе-долу около 40-50% от третата основа. Тоест аз общо взето от цялата формула, от трите стъпки, аз знаех само половината и вече бях постигнал много голям успех в живота си. След като окончателно се оформи тази формула в главата ми, моят успех skyrocket, мултиплицира се. И това е нещо, което вие ще разберете днес. Как стават нещата? Каква е общата картина? Защо това познание е вероятно, за мен със сигурност, просто казвам вероятно за вас, ще бъде най-важната, най-ценната информация в целия ви живот? Нека да ви обясня набързичко. Защото това е възможно най-бързият, най-лесният, най-практичният начин да постигнете изобилие от пари, от здраве, от прекрасни взаимоотношения и общо взето от всичко, което си пожелаете. Защото чрез тази информация везните винаги ще бъдат наклонени във ваша полза.
Защото тази информация е най-прекият път към щастието, към успеха и към сбъдването на всичките ви желания. Защото пъзела вече предварително е нареден за вас. От вас остава само да видите общата картина. Защото когато имате тази информация, вие все едно държите в ръцете си картата на съкровището. Защото това е огромната разлика между посредствените хора и неудачниците и супер успяващите и супер проспериращите хора. И за да бъда аз, Иво Игнатов, абсолютно сигурен, че всеки един от вас, който гледа това видео, ще го разбере, ще ви го обясня по един по-простичък начин, като използвам три отделни метафорки. Метафора 1. Представете си един орел и една кратица. Какво правят кратичките? Кратиците са полуслепи или слепи животни, които дълбаят тунели под повърхността на земята. Те се движат бавно, дълбаят си тунелчета, клепат си коренчета и така нататък. Какво правят орлите? Орлите летят на високо и виждат надлъж и нашир, виждат надалеко. Кой е в тази метафора? В тази метафора посредствените хора и неудачниците представляват картиците. Те се движат бавно, трудно, мъчно под земята, те са слепи или полуслепи и не виждат общата картина. А успяващите хора и преуспелите, те са орлите. Те летят нависоко, виждат надлъж и нашир. Те разполагат с общата картина, виждат всичко. Метафора номер 2. Представете си за момент една сграда. Било то къща, блок, небостъргач. Замислете се, кой е най-важният елемент на тази сграда? Кой е този елемент, без който цялата сграда не би могла да съществува? Не са ли това основите на сградата? Защото върху основите ние полагаме колоните, нощните стени, градите, покрива. Основите са най-важната част на всяка една сграда. И ето какво правят трите основи на успех. Трите основи на успеха са това нещо, без което никой не може да постигне нещо съществено, нещо голямо в живота си. Няма как да имате изобилие от пари, здраве, любов, каквото и да било, ако вие не разполагате със солидна основа, върху която да стъпите. Ето защо тази информация е вероятно за вас, за мен е абсолютно съм убеден в това, че това е най-ценното познание. Метафора номер 3. Представете си, че влизате в магазин и виждате как продават в този магазин най-различни пъзели. И между тези пъзели има пъзел изненада, такъв, който няма картинка отгоре и вие не знаете за какво става въпрос вътре в него, но вие решавате, ей, след един месец един от най-добрите ми приятели има рожден ден и много обича да реди пъзели. Ще му купя точно този пъзел. Вие купувате този пъзел изненада за подарък на вашия най-добър приятел, но се оказва така, че след две седмици той си намира работа в щатите, заминава за там и когато идва рождение му ден, вие не можете да му го подарите. И решавате, аз не съм фен на пъзелите, ама чакай да видя за какво и да реч, може пък да ми хареса. Вие отваряте този пъзел и виждате, че от тези 1000 елемента, 333, 333 и 334 са наредени в три големи картини, три големи части. Вие вземате тези три големи части, за 3 секунди ги събирате заедно и вече виждате и имате пълната картина. И след като разгледахме тези три метафори, вярвам, че всеки един от вас вече разбира колко уникално могъща, уникално ценна, уникално важна е тази информация. Нормално в момента някои от вас дори е съмнителни и да се питат, абе, що Ивцата ще споделя такава безценна информация безплатно с нас. Историята е супер шантава и сега ще ви я разкажа.
Първоначално бях замислил системата «Трите тайни основи на успеха» да бъде платена програма и то на една доста висока, на една доста солидна сума. Бях си дал около месец, за да ми се избистри точно как да създам програмата, точно как да я направя като модули, точно какви техники да покажа на хората. И горе-долу на 27-я ден вече имах общата картина, бях си нахвърлил всичко, как точно ще бъде изградена системата. Но точно 2-3 дена преди да започна да записвам тази система под формата на видео обучение, ми се случи нещо супер странно. Почти всеки ден аз съм в природата за 2-3 часа. Излизам, правя си разходки както в момента, разхождам се и записвам това видео за вас, карам колело, ролери и така. Един ден, след колоездене се прибрах, оставих колелото в гаража и отидох в дома си. Като първата нещо, което исках да направя, е да си взема душче. Почти всеки път, когато се взимам душ, последните 2 минути, аз спирам топлата вода и се обливам само с студена вода, защото от това има много ползи. В момента, в който спрях топлата вода и върху тялото ми започна да се излива само студена вода, не знам как да го обясня, изпитах нещо много, много странно, изживях нещо, което е много различно. Нещо, което не мога да го прилича. Той е смисъл, той е съвкупност, може би, от мисъл, от емоция, от чувство, от вътрешен разговор някакъв, от интуиция, от не знам какво си, от много неща. Много странно усещане. Ще ви го предам под формата на диалог, като това нещо, аз го наричам то, това нещо, което ми дава това усещане, това чувство. Та, горе-долу нещата протича по този начин. Хей, Ица! И аз като съм под душа, почвам някакво странно да се усещам. Окей, ти скоро започваш програмата Трите основи на успеха, нали така? Усещането ми вътрешно е да, така е, от 27 дена се старая, хвърлям планове. И тази програма ще помогнеш на много хора, нали? Много хора ще я използват, ще успеят живота си, ще го променят към най-доброто. Да, естествено, това е вътрешното ми усещане. И тук идва един въпрос, който въпрос е: абе, Ивца, каква беше една от основните ти цели, братле? Една от моите основни мисии и цели в живота ми към момента е да покажа, да споделя с 10 000 българи как могат да създадат живота на мечтите си. Да им покажа как успях аз да го направя. И тук идва следващия интересен въпрос. Окей, Ивца, на колко хора ще помогнеш, ако пуснеш тази програма, ако пуснеш системата Трите основи на успеха като високоплатен продукт? Отговорите, които усещах, бяха следните. Ще помогна на правилните хора. Ще помогна на готовите хора, тези, които са готови за промяна. Ще помогна за хората, които правят най-доброто нещо. Това е хората, които инвестират в себе си. Ще помогна на хората, на които им пука за тях, за техните семейства и за всички останали хора на земята. Ще помогна на тези хора. И ето, точно в този момент, то ме закова. Въпросът му беше усещането, чувството вътрешното. Аз не те попитах на кои хора ще помогнеш. Аз те попитах на колко хора ще помогнеш, защото твоята мисия да споделиш това нещо, това познание с 10 000 българи има количествено измерение. Продължавах да стоя под душа, студената вода продължаваше да облива тялото ми. Единственото усещане, което имах вътре в мене, беше What the fuck? Завъртях надясно крана на студената вода и душа спря да се изсипа върху мене. Взех мълпа, изчистих цялата баня от водата, подсуших я и в момента, в който отворих вратата и се пресегнах да взема хавлията, през мене премина някакво много странно усещане, като вътрешно изтръпване, което усещане го изпитвах най-силно в края, във върха на пръстите си, на ръцете, на краката и отгоре на главата си. Измина някакъв период, през който бях загубил представа за време
И в един момент вече се върнах към, така да се каже, нормалното състояние, започнах да имам нормални мисли. И в този момент напълно съзнателно вече започнах да претеглям плюсовите и минусите на това, ако програмата е платена и ако е пусна безплатно за определен период от време, какви ще бъдат резултатите, какъв ще бъде ефект. Няма да ги споделям в това видео, за да не стане прекалено дълго видеото. Тези от вас, които искат да ги видят, е най-добре да посетят страницата, на която е публикувано това видео, заедно с много допълнителна, ценна и интересна информация, за да намерите, направете следното търсене в търсачката в интернет. Напишете просто ivoignatov.com трите тайни основи на успех. На първата страница на системата ще намерите препратки, интернет връзки и към трите основи на успеха, за да може да ги изучите и да ги приложите на практика в живота си. Ще видите и начина в текста, който съм написал, по който ви препоръчвам да изучавате системата. Тя е много простичка, между другото. Особено втора и трета част са супер елементарни. Първа част също е простичка, но за някои от вас ще иска малко по-дълго време, за да осмислите. Там е обяснено всичко. Как, в какви дни, по колко да взимате от системата, какво да изучавате и така нататък. За да осъзная тази система, за да разгадая формулата, която дава успеха на хората по най-бързи и лесен възможен начин, на мен ми отне прекалено много години. От 2008 година до момента, до който записвам това видео, отне ми инвестиции в хиляди часове, в четене на книги, слушане на аудиопрограми, изучаване на видеообучение от топ 1% на най-преуспелите хора на Земята. Също така финансовата инвестиция беше много голяма, доста хиляди долари, за да мога да купя тези аудио, най-вече по-скъпите видеопрограми и книгите, които не са чак толкова скъпи. И всичката тази информация, всичкото това познание е групирано на едно място и това е в системата Трите тайни основи на успеха от мен, Иво Игнатов. В момента споделям системата абсолютно безплатно заради този вътрешен повик, който получих, заради историята, която ви разказах. Останалата част от нея ще видите на уебсайта. Няма да е завинаги, вероятно, програмата безплатна. Предполагам, че ще се върна към първоначалното си решение някой ден и ще си я направя платена, скъпичка програма, но така или иначе информацията в нея е абсолютно безценна. В началото на това видео аз ви препоръчах от сърце да запомните днешната дата. Датата, в която гледате това видео, защото днешният ден за една част от вас ще бъде най-важният ден във вашия живот. Аз лично вярвам, че около 7% от хората, които ще изгледат това видео, ще променят живота си до неузнаваемост. Те ще се превърнат в най-богатите, най-здравите, най-щастливите, най-успешните и най-готините хора. Хайде още един път да си припомним какво представлява и какво ни дава системата Трите тайни основи на успеха от мен, Иво Игнатов. Познанието от тази система е основната разлика между успяващите и преуспелите хора и неудачниците и посредствените хора. Вие от кои избрахте да бъдете? Тази програма ви дава наредения пъзел. Тя ви дава общата картина. Дава ви основата, върху която да изградите целия си живот под формата на щастие и на успех. Само когато виждате общата картина, вие може да прецените нещата. Може да знаете точно откъде да тръгнете и точно какво да правите. Това е голямата разлика между успеха и провала. Уникалното в тази система е, че когато я използвате, вие взимате прекия път. Т.е. по най-лесния и бързия начин вие се приближавате и осъществявате желаните от вас неща в живота ви. И накрая това, което прави системата съвършена, е факта, че тя е много простичка. Един път след като разберете как работят нещата, след като го видите, просто трябва да предприемате малки бебешки стъпки и нещата ще започват да ви се случват по начини, за които в момента изобщо не може и да предположите. Моето име е Иво Игнатов. Една от моите основни мисии е, както ви казах и по-рано, да споделя с 10 000
българи, осъзнати българи, как да създадат живота на мечтите си. Ако в момента може да гледате това видео, това означава, че все още не съм го изтрил и че все още предоставям системата Трите тайни основи на успеха от Иво Игнатов абсолютно безплатно. Възползвайте се сега или по-късно, когато вече е платена програма. За да намерите началната страница на системата и оттам да откриете връзките към трите основи на успеха, направете следното търсене в търсачката в интернет. Напишете ivoignatov.com Трите тайни основи на успех. Хората, които вече ме следват, знаят, че аз винаги давам максимални, огромни ползи за моите последователи. Чувствайте се свободни да ме последвате в социалните мрежи, да се абонирате за моя видеоканал и добавете във вашия интернет браузър, във вашите фаворити, уебсайт ivoignatov.com. Днес, вероятно, е един от най-важните дни във вашия живот. Използвайте тази информация, за да правите добро за себе си. Използвайте тази информация, да правите добро на вашите роднини, близки, приятели, колеги. Използвайте тази информация за добро за всички нас. Превърнете се в богат, здрав, щастлив, усмихнат, проспериращ човек. Желая това на всички вас от сърце. От мен, Иво Игнатов. До скоро!